Това ден продължава, уважаеми зрители. Александър Андреев, бивш председател на Централната избирателна комисия тук при мен и изборният наблюдател Стоил Стоилов. Здравейте и на вас, господин Стоилов. Здравейте. Господа, преди да започнем да анализираме изборния ден, пък казуса с машините, пък решението на Върховният административен съд и връщането на машините за балотажа, което ще стане само с подписа на министъра на електронното управление, да припомним на нашите зрители и на вас да ви покажем едно видео, което тази сутрин излезе от една от секционните избирателни комисии от Северозападна България, село Малорад, Врачанско. Малко по-късно очакваме да включим и Румяна Попова, нашия кореспондент на място с повече информация, тъй като пътува натам. Какво се случва в една секционна избирателна комисия, когато членовете мислят, че камерата е изключена? Камерата, която е средството за видеонаблюдение на изборния процес. Ами това, на това се натъкна един от потребителите в социалните мрежи за една от секциите в Врачанско. Това е положението. Спри, спри, спри. Стига толкова, колкото толкова. Чували сме за такива ситуации. Сега обаче някак го виждаме директно. Благодарение на видеонаблюдението по време на преброяването на гласовете в секционните избирателни комисии. Какво мислите? Какво ви идва на ум? Първо, като тук прави уточнението, че всички тези членове в секционните избирателни комисии, понеже го говорихме и с вас, по-рано с господин Паргов, те са излъчени от парламентарно представените партии. Аз бих искал само да го коментирам от правна гледна точка. На първо място това е сериозно нарушение на изборния процес от гледна точка на това, че имаме добавяне на гласове по този начин. Оставам на страна, че всеки един от тези членове на секционните избирателни комисии са длъжностни лица и в тази връзка носят и наказателна отговорност. И тук вече може би е необходимо да се въз основа на този материал да се сезират компетентните органи и да направят своите разследвания, за да може да се носи. Би трябвало прокуратурата да се сезира въз основа на този материал. Още повече, че видеонаблюдението е един от способите, за да може да се гарантира публичност на цялостния процес на изборите, а именно най-важната част от него, това е отчитането на гласовете. В тази връзка този материал е достатъчно основание да послужи за вече предприемане на необходимите действия. Господин Стоилов? Какво има да го коментираме? Организирана престъпна група, която се наговаря да извърши документна измама и срам и резил на онези партийни местни ръководители, които са подбрали тези членове. Най-елементарното, което те не разбират, че изборният процес като административна процедура представлява подаване на декларация. Същата процедура, както подавате декларация за домашен любимец.
Само че да не ви бият съседите, вашите лични данни са отрязани и са сложени в нещо, което се нарича избирателен списък. А тялото на декларацията е самата бюлетина, в която вие предоставяте своята индивидуална власт на избрани хора. Това нещо някой не им го е обяснил. И те много лесно решават, че тук ще дадеме там на нашия съселен. Борко ли? Борко, Мартинчо. Чоко, който е да е, Мартинчо. Ще му дадеме така, ще го пратим в Общинския съвет да представлява наше село. Как може да избегнем подобни картинки? От тук нататък, ако влезем в дълбокия анализ на изборния процес, който е изключително обръгнал от недоверие от страна на избирателите. То не бяха казуса с машините, хеш-кодове, софтуери и така нататък, пък тени, принтери, които принтират разписка. Между другото, ако се гласуваше на машина, това нещо тия хора нямаше да могат да го правят. Но тъй като имаме смесено гласуване и хартия, и машина, с хартиите какво е положението? Как да избегнем подобни ситуации? На първо място това би могло да се получи единствено тогава, когато избиратели не са гласували за всичките видове избори. И имаме бюлетини, които се пускат от името на хора, които реално погледнато не са упражнили правото на глас. Тоест имаме бюлетина защото за преференции празни, искате да кажа. Тук имаме, да, и имаме това нещо, което единствения вариант е чрез обучението и методическите указания да се дадат напътствия как това да не се случва. От втора страна, разбира се, тук се постави въпросът, подборът на хората, които да бъдат излъчвани за членове на секционните избирателни комисии, които да минават едно много по-голямо обучение и да получават сертифициране от гледна точка на това, че те ще спазват определени стандарти и правила при участието си в изборният процес. Разбира се, от тук нататък не можем да изключим никога човешкият фактор. Нали? Тоест, замислих се, до обучение ли е въпроса или до нарушаване и ненарушаване на закона обаче? Защото каквото е обучение страна, да направиш, ако един човек иска да наруши закона, той да е обучен? От една страна имаме нарушаване на закона и в тази връзка те носят и съответната отговорност. От друга страна, разбира се, факт на обучение и самото попълване на протоколите, тъй като ние видяхме, че в една голяма част от протоколите има пак съществени задрасквания, дописвания и така нататък, което е един от въпросите, които би трябвало да се наблегне в едно обучение. Господин Стоилов, обучение, обучение и наказания. Това видеонаблюдение съществува от миналия път и аз много се надявах ЦИК, нали сега е постоянна, тя за това е постоянна. В периода между изборите да анализира поне 300-400 видеозаснемания, да види кои са основните проблеми и да ги адресира, както се казва сега, в методическите указания и в обученията. Това нещо не става. Българските обучения са 2 часа. Едно за пожарникара и полицая, 1 час, и за общинаря, който разнася материалите, и 1 час за попълване на протокола. Това са българските обучения. Как се справим обаче с човешкия фактор? Ако един човек е готов да наруши закона? Защото обученията, добре, съгласна съм. Обучение със сигурност. Имаше на миналите избори парламентарни хора, които не можеха да говорят добре на български език. Отдавна искаме да се извадят председателите, поне председателите и секретарите от властта на политическите партии, а още по-добре цялата изборна низова администрация и партиите да седят на столовете до стената като застъпници. Равно отдалечени от политическия, от изборния процес. То сега нали има застъпници и наблюдатели? Пак? Ами да, това е форма на купуване. Не, наблюдателите не толкова, ако са независими, но застъпниците са форма на купуване нали на избори. Нали има и сега да, такива? Да, форма на купуване на гласове. Особено ако са застъпници от партиите, как които ме членове. Как тогава ще проработи вашата идея да стоят на страни на столовете и с законови промени. С законови промени. Овластяват се изборните органи да подбират членовете на секционни избирателни комисии на професионален принцип, образователен критерий, образователен ценз направо за работа в секционните избирателни комисии. А не, както вие казахте, партиите да подберат някой, който има проблеми с четенето.
не всички членове на секционни комисии са такива, с такъв профил, да го кажа, защото има и много хора, които отделят наистина от професионалното си и личното си време, за да бъдат част от изборния процес. Убедена съм с чисти помисли. Но да, за съжаление, медиите сме се натъквали и на такива членове на секционни избирателни комисии, които... В такъв случай личи, трябва да има и все пак тези членове на секционни избирателни комисии, за които е установено, че има такова нарушение, да понесат и отговорността, защото носенето на отговорност също е възможна мярка, за да може да бъдат парирани следващи действия от други, които могат да се излъжат. Очакваме членове на секционни избирателни комисии. Да видим действията на органите. Разбира се, това е от компетентността на други органи. Ние нямаме как в момента. Безспорно, да, така не сме и съд тримата с вас да постановяваме присъди, но очакваме действията на разследващите органи. Да видим дали прокуратурата ще се самосезира от това видео. Аз лично прогнозирам, че това ще се случи до края на днешния ден и ще има повече информация. Отново за нашите зрители, Румяна Попова, уважаеми зрители, нашия кореспондент в Врачанска област, пътува към село Малорад или към Борован. Не съм убедена кое от двете, защото всъщност селото е към община Борован и очакваме от нея повече подробности и информация след малко. Господин Андреев, питам ви в качеството ви на бивш председател на Централната избирателна комисия и връщам темата към казуса с машините. Много се спореше и се дискутира. Въпроса, взе ли правилно решение на Централната избирателна комисия или не. Върховният административен съд се произнесе и каза, че решението за отмяна на машинното гласуване на първи тур, обобщено казано и от доцент Киселова, е законосъобразно. Машините обаче се връщат сега на балотажа. Каква беше цялата тази сага, освен че беше политически гарнирана с реакции и допълнително напрежение и недоверие към изборния процес и конкретно машините? Каква е вашата равносметка от това нещо? Моята равносметка е, че в крайна сметка може би имаше един политическо действие от гледна точка на това да бъде компрометирано една от формите за гласуване, каквото е машинното гласуване. Това ще остане един въпрос, който ще трябва в бъдеще все пак да си получи своят отговор, тъй като все още е прекалено рано, за да можем ние да го дадеме. Това, което е съществено и което е важно, е, че решението на Върховният административен съд постави два основни въпроса. На първо място, че не може да се говори и да се спекулира с това, че първият тур на местните избори може да бъде оспорван на основата на това, че не е имало машинно гласуване. И това е същественият момент, тъй като имаше и такива обсъждания в тази посока. И на второ място даде със своите указания и какъв трябва да бъде пътя, за да може да имаме сертифициране на машините и съответно възможността е да бъдат ползвани в вторият тур и да бъдат възможен вариант за гласуване от страна на онези избиратели, които желаят да упражнят по този начин правото си на гласуване в балотажите. Това са съществените моменти, които трябва все пак и да дадат някакво спокойствие на избирателите, че техният вот няма да бъде по някакъв начин изключен или компрометиран, или това дава възможност да бъдат касирани изборите. Нещо, което така видяхме, че в предходните дни имаше на доста места такива обсъждания и наведени. Няма такива основания за касиране на първия тур, каза го и конституционалист доцент Киселов, според решението на вас. Господин Стоев, какво може да добавите вие по темата, свързана с този казус? С две думи, ЦИК взе правилно решение. ЦИК защити изходи от гледната точка на това, че отмяната на едната технология не уврежда правото на гражданите да участват в избори, така нареченото избирателно право, и в условията на това свито време за реакция взе правилно решение да отмени машинното гласуване. Аз мога да го сравня, ако вие утре летите за Варна и имате два самолета, единия малко старичък, но гарантирано ще ви закара, другия нов, ама там някой нещо правил, вие в кой самолет ще предпочитате? Аз обаче тук този пример мога да го контраатакувам. Атакувайте го. Кой носи отговорността обаче за броя на недействителните бюлетини? Защо смятате, че машините, които са просто принтери, всъщност ще манипулират вота? Всъщност много пъти вече се каза как
няма как да се подмени вота на един избирател през машината, дори да му се снима хеш-кода и така нататък. Основната отговорност за големия брой недействителни гласове носи ЦИК. Носи, защото през всичките тези години, в които го има този феномен, 2015-та, 2017-та е тук... Въпросът е, машините минимизират ли този недействителен вот? Машините го забраняват. А, така. Така, теоретично е проблем, дълъг е разговорът, дали избирателя няма право да има недействителен глас, ако бъде принуден да гласува и тази принуда се контролира от някого. Влизането му в изборното помещение, получават на бюлетини и влизане в тъмната стаечка. Сега, технологично машината има едно предимство, че тя не те пуска да минеш през гласуването за парламент или за общински съвет, защото ако не гласуваш за партия, не ти се активират преференции. И да оставиш една празна бюлетина, в която после някой да ти напише, че си гласувал за... Това е друг Иван въпрос. Иван Иванов, например. Това е друг въпрос. Не е недействителен. Е действителен глас за определени кандидати. Така, да, но ние смесваме две неща в случая. Това да. Е друг въпрос. Два феномена. Ние нямаме нито ред анализ дали с тези милиони, които похарчихме за тази технология, не можехме да решим този въпрос по друг начин. Ма не е ли ясно, поне че машината наистина предотвратява явлението недействителни гласове? Колеги, покажете графиката с недействителните гласове. Имаме една любопитна графика и данни. Господин Андреев, продължете. Виждаме 10 общини с най-висок дял на недействителни гласове за общински съветници. Вижте, тук по отношение на недействителните гласове трябва при всички случаи да се кажат няколко неща. На първо място не могат да бъдат смесвани недействителните гласове за всичките видове избори. Те трябва да бъдат отчитани по отделните видове избори и тъй като при мажоритарният избор имаме по-малка вероятност за недействителни, то при общинските съветници, където имаме и преференциалното гласуване, е възможно да има повече. Но все пак трябва да се проучат добре кои са основанията, за да имаме толкова недействителни. Тъй като при машинният вот имаме само не подкрепям никого. Това де-факто е действителен глас на избирателя, който не желая да избере нито една кандидатска никого, да. Лист. При хартиените бюлетини имаме възможност избирателят, който не желая да подаде своят глас за нито една от кандидатските листи или кандидатите, да пусне бяла бюлетина или по някакъв начин той да я направи невалидна, тъй като в случаят не желая да отиде до урните поради някаква причина, но не желая да подаде, включително и не желая да отбележи не подкрепям никого. И затова призивът от отдавна и на Общественият съвет и на Централната избирателна комисия още от определено време е да се даде възможност да бъдат анализирани, отваряйки чувалите от предходни избори, да бъдат анализирани кои са причините, за да имаме недействителни. Не отварят ли се чувалите, господин Андреев? Някой знае ли какво има в тия чували? Не се отварят. За съжаление, това е нещото, което би ни дало... За съжаление, го казвам с усмивка, но то не е смешно. За съжаление, това е единственият начин, за да може да се разбере дали имаме неправилно отчитане и т.е. правенето на бюлетини за невалидни, дали има други причини, за да може да се намери и законодателното решение на този въпрос. Но Централната избирателна комисия и тук подкрепям винаги колегите, няма основание да ги отвори, тъй като няма законово такова основание, за да направи това нещо. Това трябва да стане по законодателен път. Тоест законът изобщо не дава такава възможност не ни дава. И този призив е правен не само от ЦИК и от Общественият съвет и от наблюдателските организации, да може да се даде тази възможност да се отвори. Тук обаче трябва да има политическата воля от страна на партиите, които са представени в законодателната власт, за да може те да кажат да, отворете, вижте, анализирайте. Господин Стоилов, има и още няколко неща искате да добавите. Има и още една причина. В теорията се казва, че оценката на действителността на гласа трябва да се извършва на разширителен принцип. Тоест всеки знак, който ясно показва волята на избирателя, трябва да бъде считан за действителен глас. Тоест да не е хиксче, да не е така, защото... да няма ограничения в начина по който... Да, защото едно изписване на хиксчето с дъгички, а не с прави линии, както навсякъде стои, може да даде основание на някой да каже не, това е недействителен глас. В този смисъл, ако се подходи разширително и както е предписано
бюлетината, която носи глас, да се показва на всички, може в рамките на секционната избирателна комисия да се стигне до съгласие, че да, тук е точка, нали, дебела точка, сложена вместо хикс, но това ясно показва волята на избирателя. Защото така ние сега сме удушили секционните избирателни комисии с прекалено стриктни правила за тълкуване на действителността на гласа. Аз миналия път ви казах, не може в една африканска държава да имаме под 1% действителни гласове, които се дължат точно на този принцип на разширителното тълкуване. Даже четирилистна детелина да ви напишат или обичан ви да ви напишат на линията на партията е действителен глас. Или 5 хикса да сложат на реда на партията е действителен глас. Защото това е ясната воля на избирателя. Добре, само да отбележа тук графиките, които показахме с недействителните гласове са от Института за развитие на публичната среда. Изпратиха тази информация сега през последните минути. Ще ги поканим и утре да влезем в още детайли. На финал на нашия разговор, къде трябва да гледат законотворците по отношение на изборното законодателство, защото определено ще се тръгва в тази посока според заявките на политическите партии. Отварянето на изборния кодекс, според мен, ще постави редица въпроси, свързани както с начина на гласуване, така и с въпросите, свързани с гарантирането на публичност и прозрачност. Би трябвало обаче да се обърне внимание и на въпросите, които бяха дискутирани тук и в рамките на цялостният процес по анализиране на изборите, които протекаха в първи тур, бяха поставени именно по отношение на обучение, избор на секционни избирателни комисии, формиране на избирателната, на изборната администрация и разбира се въпросът, който стои, това е по отношение на доверието към начините на гласуване. Това е същественият, защото всичко това създава едно недоверие в хората и ги води до изборът или да не отидат да гласуват, или да направят един избор, който да се съмняват, че той ще бъде отчетен правилно. Добре. Финално изречение от вас, господин Стоилов. Аз първо съветвам, като преди да се отвори изборния кодекс, политиците да погледнат всичко, каквото е говорено в края на 2013 и 2014 година при приемане на сегашния изборен кодекс. Аз сега не чувам нищо, което тогава не е било казано. Има стенограми от тия обществени съвети, от дискусиите. Нищо не се е променило за тези години? Не, нищо ново няма да чуят сега, освен това, което вече е казано. Но тогава те са го отхвърлили, когато се приемаше сегашния изборен кодекс. Да си припомнят дискусиите. Да си припомнят какво е и да има широко обществено обсъждане, а не само избрани експерти да се канят в правна комисия, на половината да не се дава думата, а на тези, на които се даде, да говорят по една минута или по две. И още нещо искам да добавя. Промените в изборния кодекс не трябва да стават незабавно или веднага след изборите. Това е нещо, което е съществено. Трябва да имаме един по-ясен анализ и подробен, за да можем да знаем къде трябва да бъде променено законодателство. Това не да бъде направено е така просто. Благодаря ви, господа. Благодаря ви, господа, че бяхте тук. Уважаеми зрители, една реклама и продължаваме напред с останалите ни гости.